Там, където се сливат утринното дихание на Родопа планина, медният звън на чановете, нежните капки на дъжда, сърцатият глас на гайдата, добрината на хората, там е Момчиловци. Там, където се вплитат топлата багра на земята и радостта от живота, там е кътчето от рая в Родопите, къщче от най-прекрасното съзидание. Най-любвеобилни струни, на които природата е сътворила величествена хармония, част от която си и ти, и твоята обич към нея. Докосни се до нея, до песента на Орфей. Тя ще те доведе през планински дъбрави и средвековни гори. Пак от нея започва познанието на сърцето ти и радостта, че си важна частица от природата. Малка вселена, надарена с дух, който побеждава, и душевност, която дарява добро. Необозданият порив ще те доведе тук, ще ти покаже места, където се чува нежният шепот на тревите, звънливият ромон на ручеите и ехото на боровете. Ще напомня, че чрез любовта познаваме Бога и че от нея са се родили най-прекрасните и могъщи човешки дела. Дали е така? Разбери твоето аз. Позволи му да застане срещу предизвикателството да опознае силата на своя дух и нежността на своята душа. Мястото е Момчиловци.
Момчетата и момичетата от местния спортно-туристически клуб Момчил Адвенчър ще бъдат до теб и ще ти помагат. Приготви се да усетиш тръпката от спускането с колелата през планинските стръмнини. Чувстваш ли как бие сърцето ти в изблик на удоволствие от движението, от скоростта и вятъра, от увереността в собствените ти възможности и че си победил предизвикателството? А сега активирай енергията в теб за люта битка сред гористи местности. Там си. Преследваш и си преследван. Но стъпката назад означава предателство. Най-напред пред самия себе си. Сражението се завихря, но победителят е само един. Почти като в живота.